Жители на старата столица са категорични, че са ощетени, защото са изрядни платци, а не получават качествена услуга. Това е причината да помислят за завеждане на дела. В същото време авариите на ВИК мрежата зачестиха, а последната остави Велико Търново и 14 населени места без вода. Причината – повреда в захранващия водопровод. Аварийни екипи бяха мобилизирани още по тъмно, но се наложи багерите да разкопават огромен периметър. На място пристигна и кметът на старата столица Даниел Панов, който разпореди да бъдат разположени водоноски в най-големите квартали на града. Аварията предизвика стотици коментари в социалните мрежи, където липсата на вода беше разглеждана като бедствие. Темата отвори и десетки въпроси за състоянието на водопреносната мрежа в града и евентуалната подмяна на амортизиралите съоръжения. В крайна сметка всичко приключи благополучно. Поставена беше нова тръба от типа Фи-1000, след което беше заварена. Кметът от своя страна благодари за бързата и навременна реакция за разрешаване на проблема. Великотърновци обаче останаха недоволни, а скандалите около водопроводите в старата столица започнаха още миналата седмица, когато граждани алармираха, че подмяната на тръбите в старата част на града се извършва против всички установени норми и може да доведе до екологична бомба.